Здравейте! В това трето видео от серията за Joomla ще поговоря за нейните технически изисквания. За да може да работи Joomla както се очаква от нея, трябва да бъдат изпълнени някои технически параметри. Тях можете да видите в joomla.org. Посетете уебсайта и отидете на About Joomla. След това отидете долу вдясно на Technical Requirements. Ако не сте технически запознати, изпратете тази страница с техните изисквания на вашия хостинг доставчик и го помолете да ги приложи на вашия акаунт. Обърнете внимание, че за работата на Joomla е необходимо създаването на база данни и асоциирането на потребител към нея, комуто са делегирани пълни права. Ако това звучи сложно, не се притеснявайте. Именно за това ще поговоря в следващото видео. Благодаря ви за гледането. До скоро!